Best for Soil – зеленото и покривни култури, предимства и недостатъци. Здравейте, казвам се Винсент и правя много изследвания за използването на зеленото турене за намаляване на болестите в почвата. Затова знам, че тази практика има много предимства, но и някои недостатъци. Те ще бъдат представени в това видео на Best for Soil. Ефектът от покривните култури и зеленото торене не е едностранен и може да засегне едновременно широк спектър от болести на почвата. Тъй като те нямат едностранен начин на действие, е малко вероятно патогенните или нематодите да развият резистентност към тези подходи. Това е естествен метод и затова е широко прият, особено от потребителите и екологичните организации. Ротации с доминираща група от растителни видове, например няколко вида зелеви култури в системата за производство на зеленчуци, покривните култури или зеленото торене могат да се използват като прекъсваща култура, която прекъсва тази последователност и по този начин намалява болестите в почвата. Прекъсващата култура не развива същите заболявания като основните култури и по този начин нарушава цикъла на болестта. Повече информация по тази тема е дадена в видеоклипа на Best for Soil относно сейтбообращението. обращението. Бързо разсящите и дълбоко вкореняващи се растения могат да се използват за фиксиране на азота, който се минерализира в почвата през топлите летни или есетни месеци. Това намалява извличането на нитрати от подземните води през зимния сезон. Покривните култури защитават почвената повърхност от вятър и валежи, силно намалявайки частотата на ерозия. Те също така подобряват инфилтрацията на водата, което е особено полезно в случай на обилни валежи. Освен това, гъстата коренова система на покривните култури стабилизира почвата, особено важна за наклонени терени. Покриването на почвата през зимата е законно задължение, наречено поддържане на зелена покривка. С правилния избор на покривната култура, това задължение може да се използва за подобряване на състоянието на почвата. В сравнение с други методи за контрол, като попарване или използване на химикали, в много случаи използването на покривните култури е по-ефтино. Зеленото торене и междинните култури връщат лесно достъпни хранителни вещества в почвата. Междинната култура, която се отглежда за да се избегнат загубите на хранителни вещества, по-специално загубите на нитрати, помага да се спестят пари, тъй като трябва да се прилага по-малко тор за следващата култура. Растежът на покривните култури подобрява структурата на почвата. Видовете с дълбоко вкореняване, като зелевите култури, подобряват скоростта на инфилтрацията на водата и по този начин намаляват загубата на дъждовна вода чрез оттичане. Дори бързо растящата покривна култура се нуждае от поне два месеца време за отглеждане през лятото и много по-дълъг период през по-хладната част от годината. През това време земята не може да се използва за култури, които могат да бъдат прибирани и продадени. За някои специални покривни култури, като невен или специфични сортове, наличието на семена може да бъде проблем и трябва да се планира предварително. Когато един земеделски производител отглежда нова покривна култура, липсата на познание за реколтата и липсата на достъп до правилно оборудване за засяване може да бъде пречка за успешното адаптиране на културата. В някои държави съществуват разпоредби, които ограничават използването на зеленото торене или влияят върху други аспекти на тяхното отглеждане. Покривните култури и културите за зелено торене могат да бъдат растения домакини на почвени патогенни и нематоди, които могат да заразяват основните култури, отглеждани в сейтбо В такива случаи те могат да увеличат, вместо да намалят болестите в почвата. Когато покривните култури не бъдат премахнати преди образуването на семена, те самите могат да се превърнат в проблем с плевелите, особено тревните видове. Базите данни Best for Soil за приемни и неприемни растения на патогени също включват широк спектър от видове покривни култури и култури за зелено торене. Това позволява на фермерите да ги включат в планирането на добри сейтбо обращения.